Здравейте, дами и господа! Спомняте ли си, когато ето тук моят тъп брат ми беше сложил сметана и аз цялата си я сложих на лицето? Днес реших аз да му отмъстя, а не знаете, когато аз почвам да отмъстявам, става зле. Сега ще отида при него, ще го стресна, така че, както си бели мандарината да я изпуснете, не знам и той дали ще падне долу. Гледайте и одобрете клиповете ни, защото ние правим много смешки и ако ги одобрите, може да има и още по-смешни. Абе, човек изпусна цялата мандарина!